Хо-хо-хо! Здравейте! Здравейте, деца! Да, Алексей, да, Андрей, на вас говоря, момчета. Не ме ли познахте? Това съм аз, дядо Коледа. Хо-хо-хо! И ако се чудите защо ви се обаждам, деца, слушайте ме внимателно. Специално заръчах на джуджетата да ви изпратят това съобщение, защото, деца, имам да ви казвам много важни неща. Затова, моля ви, слушайте ме внимателно. Но преди това, честита Коледа, Алексей, честита Коледа, Андрей. Бъдете живи и здрави, момчета. Все така прекрасни и много, много щастливи. Желая ви от сърце много успехи и да сбъднете всичките си мечти до една. И знаете ли, деца, джуджетата ми казаха толкова хубави неща за вас. Леле, имам да ви поздравявам за страшно много неща. Наистина, не знам откъде да започна с поздравленията, деца. Но първо, я да видя дали си спомням правилно. Алексей, ти, моето момче, трябва да си станал вече на 3 годинки. От 15 август 2012 година до сега. Браво, дете! Андрей, ти си вече на годинка и 4 месеца. Уверено вървиш по стъпките на твоя брат. Браво! Браво, Андрей! Поздравявам те, момче! Много си пораснал. И, деца, чакайте да видя. За какво имам да ви похваля? Какво ми казаха джуджетата? Ето, например, сещам се. Алексей, специално искам да те поздравя, моето момче, че помагаш в къщи и че си много любознателен, ми казаха. Браво, браво, браво! Там от твоята госпожа са го научили в детската градина, госпожа Пенева. Ти си показал, че си едно много умно и ученолюбиво дете. И продължавай да бъдеш все такова, моето момче. Наистина. И ти пожелавам да правиш винаги с любов всички неща, които обичаш. Да рисуваш, да играеш с колички, да танцуваш, да си играеш с багера, с кран, с влакчета, с твоите колички. Наистина, дете, забавлявай се. Както, Андрей, ти също си играй с количките на бата Алексей. Хо-хо-хо! Както знам, че го правиш. Играй си с музикалните играчки. Да, и с количките. И продължавай да се смееш, моето момче. Защото ти си едно прекрасно дете, което е като едно слънчице. Грее ти усмивката винаги на лицето. И аз те поздравявам, че си много послушно, кротко и добро дете. Гордея се с теб, Андрей. Все така бъди и занапред. И, деца, имам и някои препоръки към вас обаче. Не мислете, че само съм дошъл тук да ви хваля. Наистина, защото научих от джуджетата, Алексей, че понякога, моето момче, има нужда да слушаш повече мама и тати. И не дей да тормозиш малкото си братче Андрей. Бъди по-внимателен в игрите с него в къщи. Да, защото вие сте прекрасни братчета. Да, Алексей, да, Андрей. И, Алексей, ти си по-големия и трябва винаги да го защитаваш и да му помагаш, моето момче, а не да се караш с него и да го тормозиш. И ти, Андрей, обещай ми, че няма да хапеш бате Алексей. И не дейте да се биете за играчки. Имате достатъчно деца. Единия ще играе с няколко играчки, след това другия ще играе с тях. Не дейте да се биете и да се карате. Помагайте си и бъдете задружни деца. Много е важно това.
Вие сте прекрасни братчета. Наистина, много се гордея, защото джуджетата ми казаха, че сте едни от най-страхотните братчета, които са виждали. Да, деца. И специално, Алексей, искам да ти кажа, и това важи и за теб, Андрей, нещо, което джуджетата са чули. Да, те са го чули от вашите майка и татко, от мама Силвия и от тати Алексей. Ами, деца, те са разбрали, че вашите родители изключително много ви обичат. Много ви обичат. И за тях вие сте най-прекрасните деца. Не го забравяйте това. Наистина. И помнете, че винаги ще бъдат до вас да ви помагат. Когато имате нужда от помощ, те ще ви помагат, деца. И много ще ви обичат. Да, Алексей, да, Андрей, не го забравяйте никога, деца прекрасни. И сега, момчета, аз е време да ви казвам чао. Но преди това се сещам още нещо. Ами, деца, днес е Коледа. Знаете ли, че на Коледа се случват чудеса? Да, Алексей, да, Андрей, но не забравяйте, че чудесата се случват само на онези, които вярват в тях. Затова, деца, винаги вярвайте в чудеса и ще видите, че всичките си мечти ще сбъднете само и единствено с силна вяра. А сега, време е вече да ви казвам чао. Трябва да отивам в работилницата, защото вече не съм в България. Аз съм на Северния полюс, обратно тук с джуджетата. Работим и правим подаръци за следващата година. А сега, деца, на вас ви желая да бъдете добри, да бъдете много щастливи. И помнете, че вашите родители, мама Силвия и тати Алексей, много ви обичат. А сега ви казвам чао и разбира се, весела Коледа! Хо-хо-хо!